обслужване на водосвет за здраве отец Николай благослови футболистите на футболен клуб Розова долина, а ръководството и треньорите от Казанлък за успешен втори полусезон на първенството в трета лига Югоизточна група. На събитието присъстваха председателят на управителния съвет на клуба Георги Мермеклиев и Янко Мермеклиев, член на управителния съвет на Розова долина. 23 състезатели се явиха за първа тренировка на Розите след ваканцията, а след тях са и трима млади играчи, които се присъединяват към отбора, както обяви по-рано старши треньорът Атанас Апостолов. Това са Ивайло Димитров, Димитър Димитров и Филип Семков, възпитаници на школата на клуба. Филип Семков започва да тренира при Боян Стоянов, а последният отбор, в който играе при да дойде обратно при Розите, е Верея Стара Загора. Ивайло Димитров и Димитър Димитров бяха част от елитната У-17 на Розите с треньор Антим Паралев. Последните 6 месеца момчета играха при юношите на Арсенал 2000, които финишираха на трето място в есения полусезон на зонална група Пловдив. След силните игри тук двамата също стават част от мъжкия отбор на Розова долина. Важното е така, че запазваме отбора. Има 3 нови момчета от юношите, казанлъшки юноши. Така, надявам се да се представят добре и те да се впишат в отбора и да покажат възможностите си, защото в юношеския футбол определено показаха добри неща. Единствено, което липсва днес е Михаил Михайлов, вратаря. Така, отутре ще се включи и той. Радостен съм, че започваме така всички здрави. Надявам се да продължим през цялата подготовка с това да бъдем здрави и да нямаме контузии, да се подготвим добре за новия полусезон и се надявам така да радваме казанлъчани с добри игри и максимален брой победи. Нов човек в щаба, опитен вратар, идва Стоян Ставрев. Да, това е също една сериозна новина. Успяхме така да привлечем едно сериозно име като Стоян Ставрев. Изключителен професионалист и според мен ще допринесе много така за израстването на нашите вратари, защото нали, до този момент, последните няколко месеца, така те сами се готвиха, нямахме човек, който да се грижи за тях. Така за което вече ще има човек, който ще отговаря и определено така според мен нивото им ще се подобри със сигурност. Първата контрола сега мога да започваме, ако се не лъжи. Да, обаче за съжаление не мога да ви дам яснота дали ще се проведе тук или евентуално ако метеорологичните условия не позволяват, ще бъде в Стара Загора на изкуственото на Берое, но все още сме в изчакване. Как виждаш, момчета? Още рано тяхната форма, доста дълга пауза. Да, надявам се така всеки един да е подходил сериозно, да си спазил програмата за почивката, защото днес така започваме с сериозни натоварвания. Мисля, че всички така са в настроение, здрави и пак казвам да всичко да е наред през целия период от подготовката. Добре, човек, щаба означава ли, че имаме амбиции? Така засилваш ръководството на тима. Имате ли така амбиции? Говорихте предполагам в паузата. Чисто спортно-технически, аз мисля, че не отстъпваме така на водещите отбори в групата, въпреки че сме на пето място, 8 точки зад първия ни север. Така, може би тези два мача, които не успяхме да спечелим последните два кръга, ако бяхме ги взели, така може би щяхме да наистина говорим за нещо много по-сериозно. Но първенството е дълго, 19 кръга има още. Мисля, че ако задържим постоянството, което имахме така първия полусезон, мисля, че може би ще изнадаме доста отбори и ще сме така в челото. Имаме шансове за купата на аматьорите, според мен, още един път от Пазарджи да се повтори този финал. Ами да, така срещаме сериозния отбор на Нова Загора. Последните година-две така играем доста успешно срещу тях. Надявам се да продължим така с тази традиция. Ще се опитаме отново да стигнем максимално далеч, до ние да я вземем. Господин Мямик, или започваме подготовката с настроение, с така, амбиции, надявам се. Винаги започваме с амбиции, винаги с настроение. Виждате, целият отбор е тук. Здрави са момчета, добре са изкарали празниците. Трябва да посвалят някой друг килограм, така че всичко друго е наред. И нови хора в щаба, усилваме вратарската позиция, така да ги позасилим, да ги подготвим малко повече. Ами вижте, той е треньора, който е новия на вратарите. Да, ще засилим и мъжки отбор, но той ще помогне много на школата. От години знаете, че имаме така там малко изоставане при вратарите, нали, и при деца, и при мъжки състав. Така че смятам, че ще допринесе за цялостния облик на Розова долина. От деца до мъже.
Подготвителният период за розите ще се проведе при местни условия на стадион Севтополис. Оговорени са 7 контролни срещи с отборите на Ямбо, Саяна, Янтра, Димитровград, Черноморец, Бургас, Берое 2, Стара Загора и Гигант Съединение. Последните два мача са предвидени да се изиграят в един ден. Място и часът на срещите ще бъдат обявени допълнително. Първенството ще се възобнови на 18 февруари. В първия си двубой за пролетта казанлъчни ще приемат състава на Верея, Стара Загора.